Здравейте, уважаеми госпожи и господа! Току-що изгледах едно клипче на госпожа Татяна Кристи, така ли се казваше, която заяви, че по нейно мнение, категорично мнение, религия не трябва да се учи в българските училища като задължителна форма, а като свободно избираемо, разбира се, и до сега е могло да се учи. Тя смята, че това налагане задължително да се учи религия от всички, включително излиза, че по тази логика пък без невярващите, родителите и децата, които нямат отношение към Бога, невярващи в Бога, те пък трябва да учат атеизъм, по тая логика. А имаше на времето един такъв предмет. Сега, аз много пъти се изказвах в нашия философски дискусионен клуб. Заседаваме всяка сутрин, малко след 8 часа. Събираме се, обсъждаме най-важните български, световни и човешки въпроси. Моята позиция е следната. Религията е хубаво нещо. Вярата също е хубаво нещо, но не е този начин в училище в 21 век да се учи религия, и то задължително, и то от хора, които най-вероятно нямат кой знае какво сериозно отношение към вярата и религията. Имам предвид завършили богословския факултет. Много хора завършват богословски факултет, само и само да имат диплома за висшо, както казва Бойко Борисов, той така го казва, не висше, а висшо образование. И образование с У го пишат. Между нас казано, нещата са сериозни. Вижте сега, искат да натрапат религия да се учи като задължителна идеология православна, т.е. да ни направят подобни на Русия, на руснаците, където религията е превърната в държавна пропаганда. Тя обслужва държавната пропаганда. И значи искам да ни накарат още една стъпка да направим към порусначването на България и откъсването ни от европейския жизнен свят. Жизнен свят на свободата. Затова нещата са сериозни. Аз смятам, че религия искат да се учи задължително в училищата тия, които искат българската младеж да бъде откъсната и отвратена от религията за винаги, за цял живот. Ето това исках да ви кажа.